Казвам се Майя Сариева и съм областен координатор на КНСБ за Бургаска област. Аз съм Иванина Янкова и съм областен координатор на КНСБ Велико Търново. Като синдикалисти е от изключителна важност и значение да разберем по различните сектори и места как точно се осъществява работния процес и тези служители и работници по какъв начин биват заплащани труда им и всичко останало свързано с тях. Проекта «Отговорен социален диалог за достоен живот Redial» има основна цел подобряване социалния диалог и сътрудничество чрез подпомагане укрепването на тристранния диалог. Партньори по проекта са Конфедерация на независимите синдикати в България, Българска стопанска камара, Норвежката конфедерация на синдикатите LO и Норвежката конфедерация на работодателите NHO. Реализира се в 5 области в страната – Бургас, Варна, Велико Търново, София и Стара Загора. Предвидени са реализиране на 36 двустранни консултации и 20 тристранни консултации в национално, регионално и местно ниво. Подобни проекти за социален диалог дават на нас синдикатите възможност да достигнем много по-бързо до работниците и служителите. Работодателите пък от своя страна осъзнават колко е важно да сътрудничат с нас. Участвайки в този проект, осъзнах, че работодатели и синдикати могат да бъдат партньори. Партньори в реализирането на своите цели, на своите виждания.